Аплодисменти за великолепната Мими Николова и Цето Елвица. Има думи, понякога и смешни за нас. Има думи в сърцата ни скрити. За какво ни да казваме всичко на глас? Щом са казали всичко очите. Замълчи, замълчи. Нима в нашите очи всички чакали думи ги няма. Замълчи, замълчи. Виж в очите звучи той, което с теб чувстваме двама. Но мълчат и очите понякога дори, щом останем сами под звездите. Ах, тогас не мълчи, говори, говори, той, което не казват очите. Аплодисменти за великолепната Мими Николова и Цето Елвица, които заедно казаха, че едно музикално чудо може да надскочи времето и да пътува в бъдещето. Аплодисменти! Благодаря ви много. Много благодаря. За да ми беше чест. Време е да разберем сега, с кои от чудесата на Южното Черноморие, открити през последната година, се гордеем най-много. Нека да видим финалистите. Чудо на Южното Черноморие. Финалистите. 3 открития, 3 врати към миналото. Акве Калиде, свещената вода на вековете, тракийското светилище на трите нимфи, минералният извор лекувал легендарни владетели. Тройното чудо в село Транак, община Руен. 3 различни лица на историята, събрани в едно къщче земя. От траките през ранното християнство до българското средновековие. 3 епохи, преплетени в една съдба. Подводната археология. Тайни от дъното на морето излизат на бял свят и попълват страниците на историята ни. Центърът за подводна археология вече е част от ЮНЕСКО. Финалистите са ясни, между тях няма класиране, защото няма малки и големи чудеса. Те всички са национална гордост.